Хващаме се за него и тръгваме заедно с бабите и дядовците от пенсионерския клуб Мездрея, град Мездра, да търсим истината за житейските радости и незгоди, да открием кладенчетата и разровим въгленчетата на българщината, от които можем да черпим жива вода и капчици народност. Първият урок по родолюбие получихме на съвместната възстановка на обичая Бъдни вечер в село Рашково, община Ботевград, заедно с 102 годишната Мария Петкова. Припомнихме си как празнували нашите баби и дядовци, какво са си пожелавали в святата нощ, с какви очаквания са свързали едни от най-светлите християнски празници – Бъдни вечер и Коледа. Тишина